Добър вечер, уважаеми зрители. На 26 април започва шоуто на Бой Ваклинов. Вагабонтина на ТВ ефира. Днес, на Световния ден на интелектуалната собственост, ще говорим за титаните на интелектуалната мисъл. Българските политици. С политолога доцент Иво Инджов ще обсъдим колко точно мръсна предизборна кампания ни очаква, както и каква би била формулата на властта след 9 юни. Реинкарнация на сглобката или пък туковиш официален брак между ГЕРБ и ДПС и някоя патерица. Преди него мой гост ще бъде Димитър Стоянов от Bird.bg, с когото, надявам се, ще успеем да изясним всички факти и обстоятелства около инцидента с негово участие, след който Стоянов беше арестуван. Очаквайте и новия ми зрелищен репортаж от парламента в най-новото издание на рубриката ни «Без имунитет». Гледайте ни, започваме! И тази седмица влязох в гневна разпра с депутатите. Вижте откъс. Така ви, не ви ли похарчиха с... Защо са ме похарчили? Предложиха ви за външен министър. Е, това е чест. Да, не е така? Някакси вижте сега какво стана. Какво стана? Ми Главчев. Ама Румен Радев, какво да значи Главчев? Не, Бойко не ви ли похарчи, не ви ли употребя така. Защо? Пак като Мария Габриел? Поканил ме Главчев. Първо. Абсолютно. Поканил ме господин Главчев. Аз съм се съгласил, защото... Вярвам. Очаквайте цялото видео малко по-късно в предаването. А сега за прецизна дисекция на нагорещената политическа обстановка съм поканил политолога, доцент Иво Инджов. Заповядайте, господин Инджов. Радвам се да си видим, господин Клинов. Заповядайте. Как сте? Отдавна не сте идвал. Благодаря за поканата. Следя с интерес горещата политическа пролет, макар че последните дни са хладни. Пролет, зима, то вече сезоните. Да, вече няма сезони. Така безпринципно стана и в политиката. Размиха се граници, отпаднаха червени линии, за съжаление. Аз съм... Сега ще влезем в дълбочина. В началото, ако ми позволят така... Уважаемите зрители и вие, разбира се, искам една увертюра да направя, за да мога по-дълга, за да задам първия си въпрос. Значи, като теглим чертата, господин Джоф и уважаемите зрители, значи на ключовия пост финансов министър е Людмила Цветкова, според Капитал тя е близка до Йордан Цонев. За нейния заместник е назначен Мартин Дановски, който па се смята, че е човек като Томислав Дончев. В здравната каса, която припомням управлява 8 милиарда, с процедурни хватки беше отстранен човека на ПП и ДБ Станимир Михайлов и сега беше инсталиран подуправителя професор Мавров, човека на ГЕРБ, който между другото е разследван от ДАНС в минуто. След това, отделно в надзора на здравната каса пък беше назначена тежко компрометираната, дискредитираната Иванка Динева, която е шефка на Агенцията по медицински надзор. Министерство, и приключвам сега, 10 минути горе-долу приключвам, в Министерство на земеделието, където също нали се разпределят милиарди, между само в фонд земеделие са 3 милиарди, там беше сложен бившия вече шеф на фонд земеделие, Георги Тахов, който се смята за близък и до, също си, до Радев, но и до ДПС. Значи, приключих с увертюрата. Моля да кажем накратко, че колкото да претендираше за независимост кабинета Главчев, всъщност това е чиста проба кабинет на ГЕРБ и ДПС и, как да кажа, наглите Бойко и Певски се завърнаха по-силни от всякога. Ами да, може и така да се каже. Сега, разбира се, всеки отделен случай, всяко отделно назначение трябва да бъде гледано. Това е само една малка част от себе си, рукадите. Но това, което изброихте и на базата на други публикации в медиите, действително възможно е заключението, че Борисов, Пеевски или ГЕРБ ДПС, както вече ги пакетират колеги политолози, аз правя същото, че този тандем владее служебното правителство и то само формално е независимо. Може би далеч по-добре беше ситуацията, когато имаше служебни правителства, назначавани от президента Радев. Знаеше се, че те са президентски правителства, без някакви задкулисни фонове и спорове, макар че там имаше други проблеми. Той се оля.
Тогава пък имаше доста проблеми, които така легитимираха промяната в Конституцията, но видяхме, че далеч не беше избран правилният модел. Най-съвършения. Да. Кажете ми, как си обяснявате, доцент Войнджов? Вие сте така, мога да кажа, правилно ли съм разбрал? Вие бяхте едни от хората, които симпатизирахте на промяната, и смятам, че сте един от политолозите, които така дават воля на тежкото си разочарование от тези хора, което между другото, че ви прави, че сте толкова откровен. Кажете ми в тази връзка, как си обяснявате, че реално лидерите на ПП и ДБ зоват Бойко Борисов да се определи на чия страна е? На страната, нали, на най-голямото зло, както Денков нарече Пеевски, или пък ще играе само с тях след изборите. Нали, че, им пред, че Пеевски, че е зло, е ясно и на малките деца. Но, както между другото и вие бяхте припомнили един ден във Фейсбук, 2020 срещу кабинета Борисов 3, 70%, нали, бяха изпълнени площадите, 70% от хората подкрепяха протестите срещу кабинета, срещу модела Борисов. Как така изведнъж ПП и ДБ припознаха в него съмишленик, с който могат да градят живота нов? Сега ние и друг път сме си говорили с вас. Тяхната аргументация е ясна. Няма друг начин. Такъв е мандата на избирателите. Бъдещето на нашите деца, евроатлантическите ценности, да се спре походът на президента и т.н. Да, но може би всичко това щеше да хване вяра, ако бяха сключили още от началото някакво коалиционно споразумение, са ясно разграничени отговорности, параметри на действие и така нататък. Те до последния момент, специално ППДБ, отричаха, че се намират в някакъв тип коалиция с ГЕРБ, а то стана ясно, че има рехава коалиция, но в която участва и ДПС. Тя си е била на практика тройна коалиция, макар че ДПС нямаха министри и преки участници в изпълнителната власт. С какво си обяснявам сегашното поведение на Продължаваме промяната? Ако изключим наличието на някакви зависимости, задкулисни зависимости, които ние не знаем, защото аз като политически анализатор анализирам на базата на публично достъпна информация и заключения, които си правя от нея. Ако оставим на страна такива зависимости, има две възможни обяснения. Едното е чист нарцисизъм от страна на лидерите на промяната, от които аз много се разочарох в момента, в който много безпринципно се прегърнаха с ГЕРБа, след това направиха и реверанс с ДПС-та. Някакъв нарцисизъм и, как да го кажа, желание да се доказват в политиката, че те са единствените, които могат да донесат промяната, въпреки че са малко, че са предопределени. В миналото имало едни такива концепции за божествената предопределеност и че те са призвани един вид натоварени от съдбата да направят реформите и затова трябва да има известни отстъпки, известни жертви, затова прегръдка с Борисов, разбирателство с Пеевски. До един момент каза да се научим да оставаме. И така нататък. Това е жаждата за власт. Но фактически това е жажда за власт. Сега са влезли във властта и искат да изконсумират до край. Другото възможно обяснение е крайна неопитност и наивизъм. Да, но е това. Крайна неопитност и наивизъм. Значи в момента, в който се вижда, че те са хванати в менгеме от Борисов и от Пеевски. Пеевски е далеч по-арогантен в момента от Борисов. Борисов все пак запазва някакъв баланс. Може би той си прави сметка, че иска да управлява с ППДБ след изборите, макар че днес пак ги беше порязал. На фона на всичко това, водещи представители на Продължаваме промяната Демократична България сочат с пръст президента Радев и казват, но ето видяхте ли, освободихме политическата сцена от влиянието на Радев. Радев вече няма влияние. Радев не е в момента проблемът на политическата сцена. Да, той има някакви запазени минимални прерогативи за служебното правителство, както се видя по отношение на назначението на външния министър, отхвърли кандидатурата. Но си сложиха заместник външния министър и негови хора на Радев. Сигурно има някакво негово така по-минимално влияние в служебното правителство, но той не е човекът, който в момента развръщава политическата сцена. Това го правят Борисов и най-вече Пеевски, действайки в тандем един с друг. И добре, на този фон, че ПП и ДБ, нали, отправят горещ зов Пеевски, нали, Борисов да избере тях да загърби Пеевски, които да виждам как ще стане, защото те са вкопчени като сиамски близнаци.
Бойко и Певски. Бойко им стигна в нагостта си, не знам дали чухте да обяснява до там, че ПП и ДБ няма ли интегритет и за ГЕРБ би било проблем да управлява с тях. Това реално е... Той им връща с опорката от 2020 година, че ГЕРБ са токсични и край. Доцент Иджов, докъде стихме? Бойко с пачките, кючетата, с любовницата, с къща в Барселона за 5 милиона евро. Той говори за интегритет и те му се молят. Той говори за интегритет, защото вече е събрал кораж, възстановил си е самочувствието, защото бяха препрани заедно с Пеевски в публичното пространство. Да. Ама някой казват, посочете как са препрани. Ама не че са качени на пиедестал и че са, че имало любовни песни за тях, макар че някои политици от ППДБ се изказваха доста ласкаво и за Борисов, и за променилия се Пеевски. Само искам да припомня, Лорер ноември беше казал, Пеевски се промени за доброто на цяла България. Точно така. Много груба, абсолютно сгрешена диагноза. Но самият факт, че ти участваш в едно правителство, което на Запад е толерирано и приветствано на фона на войната в Украина, правителство, което има етикета евроатлантически и подкрепяш тази конструкция, ето това е. Че са позволили на Борисов да участва пряко в сглобката и Пеевски да бъде край сглобката и да осигурява конституционни мнозинства. Това е технологията на изпирането на техния публичен имидж. Отделно от това, знаем, че има силно политическо влияние в прокуратурата. Традиционните заподозрени са Борисов и Пеевски. Какво стана? Бяха спрени три дела срещу Борисов в прокуратурата в периода на сглобката. Не, че има пряко влияние от изпълнителната власт върху прокуратурата, но пак да си припомним кой... Пачки, кючета, Барселона гейт, изнудването на Бошков. Именно. Шут забравят хората. Бяха спрени точно когато сглобката държеше властта. И същевременно министрите на ППДБ, знаковите лица или както се нарекоха те, генерали на промяната, това пък е много смешно, това е много голям пиар гаф, защото като кажеш генерал на промяната, нали, имайки преди... Най-отицен ли го е измислил? Кой го е измислил? Може би, знам ли, нямам информация. Това Кирил Петков веднага, каза след един форум на промяната. Веднага се сещаш за генерал Борисов. Ама нали, протестът беше срещу генерал Борисов. Значи генерали срещу генерал. Ами, не е сериозно. Добре. Но да кажа, че те не казаха нищо, една дума срещу това, че Пеевски присъства и е санкциониран за корупция в списъка Магницки. Това беше ясно. Още по време на предизборната кампания ППДБ не говореха по тази тема. Очевидно, още от тогава са вървели някакви сондажи за достуки с ДПС. А сега какво говорят? Сега говоря срещу Пеевски. Да, сега Борисов излиза да говорят, добрия. Но това даже е много смешно. Дори да. Бойко каза, самия Бойко заяви, бе, новата им трактовка на ПП и ДБ е, сега Борисов и ГЕРБ са добри, но да махнем Пеевски. Ма как стана добър, бе? Ма чакайте, бе, аз толкова ли е... Разчитат, че липсва, къса обществената памет ли? Липсва убедителен разказ как Борисов е станал, хайде ако не добър, приемлив. Да. Липсват аргументи, които да обяснят как на фона на всички тези обвинения, които се чуваха срещу Борисов на протестите, които подготвиха падането на ГЕРБ от власт, да, верно, след избори, които държаха две години ГЕРБ извън властта, как на фона на всичко това сега ГЕРБ стават незаменим и незаобиколим партньор, забележете, начело с Борисов. Аз разбирам, ако Борисов се беше оттеглил, ако беше подал оставка, щеше да е съвсем друга конфигурация. Много по-убедително щеше да звучи разказът на Продължаваме промяната Демократична България за необходимостта от такава колаборация. Но сега те просто висят в публичното пространство и могат да възторгват само техните фенове, което личи от дискусиите в социалните мрежи. С 10%, 10% пункта вече са зад... Това ще ги питам, новото проучване на Тренд. Да, на Тренд. Показва, че изостават с 10% пункта от ГЕРБ. Това проучване е вече сравнително ново, т.е. след разпадането на сглобката, преди това, преди около месец имаше други две проучвания, от които горе-долу даваха пак между 8 и 10% разлика. Сега вече, след като нещата се оталожиха, видя се какви са параметрите на поражението, отново 10%. Значи това е една трайна тенденция, а в сегашната си ситуация Продължаваме промяната Демократична България са общо взето на една позиция с ДПС, което им диша в врата, и с Възраждане, което според проучването е 1,5% след тях. Значи тези три формации се борят за второ
но може да борят и за четвърто място. Докъде стигнаха с неразумни, недълновидни ходове и липса на принципност, защото това е липса на принципност. А след изборите, какво нова сглобка, вариация на досегашната, която се разтури? Възможно ли е, може би, пък коалиция между ГЕРБ, ДПС и някоя патерица или нови избори на есен? Всички варианти са възможни. На кой залагате вие? На кой залагам? Ами, значи със сигурност ГЕРБ ще диктува играта, ще размахва тоягата и морква. Ако не се изпокарат предизборно, аз мисля, че няма да се изпокарат, могат да привлекат под една или друга форма Продължаваме промяната Демократична България. Но ще е трудно с оглед на ролята на Пеевски. Има вероятност да има и коалиция ГЕРБ ДПС с някоя патерица. И та, например. Но... Да, и има вероятност и за избори на есен. Да, мек всичко При този насипен и аморфен политически пейзаж, каква само точна питам, прогноза да се направи? Много набързо да ми кажете по повод интервюто на Кирил Петков пред Сашо Диков, който така разбуни духовете и предизвика сериозен обществен резонанс, нали, от който разбрахме, че не се го следява и така нататък. Това по вашите въпроси да питам. Кирил Петков каза, че анализатори идвали при него и му искали 20 000 на месец. Не сте от тези, предполагам. Еми, не, но доста дълго време така толерирах и защитавах каузата на Продължаваме промяната. Демократична България и ги бранех от хищни хиени, от симпатизиращи на ГЕРБ. Ако се пошегувам дебелашки, сега кажа, демек, вие сте ги защитавали до сега, плащате ли са сега се спрели да плащат и затова ги хулите? Демокрация. Възможно сте всякакви прочити, но Кирил Петков не трябва така да хвърля обвинение в публичното пространство от типа на една леля каза. Ами, не, малкото трябваше да каже кои са имената, може. Като си бил министър-председател, излизаш и така говориш срещу представители на една популярна гилдия, все пак трябва да имаш или повече конкретика, или въобще да не повдигаш този въпрос. Аз също на... мога да си позволя да коментирам, не споделям напълно възторга от това интервю. То развълнува доста така от сектата ПБ и ДБ. Нали, бяха възторгнати от него. Аз се чудя защо чак сега ги повдига, осветлява тия въпроси. И... много от тези неща са осветени в критичните медии той преди... и независими. Две години по-късно ги освещава, сега когато са в предизборна кампания, за да се напомпат електорално. И излиза, че 2022 това му се е случило с ГЕРБ и ДПС, нали, те се го следяло, компроматите с спиците, и вижте, доцент Иджов, следваща година по-късно решава и управлява с ГЕРБ и ДПС. Нека си малко не върви, издиша. Не е убедително. Имат проблеми с публичната комуникация, Продължаваме промяната Демократична България, залагат на теми, които така вдъхновяват само вече твърди им. Само на Шишман, който е разкопан. Казах му това на Христо Иванов един път. Трябва да се излезе от Шишман, бе. Трябва само по жълтите, по кълдаръмените пътища тия хора, да малко провинция, малко Люлин, не такова. Добре. Благодаря ви. И аз благодаря. Представих ви политолога, доцент Иво Инджов. И така, време е за новия ми яростен двубой с депутатите. Рете на рубриката Без имунитет, а веднага след видеото в студиото влиза разследващия журналист от БРДБГ Димитър Стоянов, когато така детайлно ще разпитам за инцидента с негово участие, след който той беше арестуван. На вас не били, някак неудобно. Така ви, не ви ли похарчиха с... Защо да са ме похарчили? Предложиха ви за външен министър. Е, това е чест. Да, не е ли така? Някак си вижте сега какво стана. Какво стана? Ими Главчев. Ама Румен Радев, какво значи Главчев? Не, Бойко не ви ли похарче, не ви ли употребя така пак като Мария Габриел? Поканил ме Главчев, първо. Абсолютно. Поканил ме господин Главчев. Аз съм се съгласил, защото не ми вярвате ли? Е, не, аз знам. Така, ето казвам ви. Кой на кой? Той, откъде го знаете? Самия Бойко ето, каза на един казвам, форум ето, на, аз ви казвам. На ГЕРБ. Аз съм казал на господин Борисов. Аз съм му казал.
че господин Главчев ме е поканил. Той знаеше, разбира се, когато е отишъл вече в Подуене. И казал е, каквото е казал там. Въпросът е, че господин Главчев ме е поканил, президента Радев е отказал да подпише указ, аз нямаше защо да се превръщам в ябълка на раздора, нали, в цялата работа, трябва да се върви напред. Идеята беше обаче в крайна сметка външния министър, който подмени българската позиция, то на 180 градуса, завъртя българската позиция по отношение на войната в Украина, той трябваше да бъде сменен. Говорим това за Стефан Димитров. Говорим за Стефан Димитров. На мен е честно казано, без ирония, малко тъжно ми стана за вас, защото вие със сигурност сте едно от най-пронатовските. И продължавам, продължавам вие, да съм такъв. Искам да припомня за зрителите, че вие, след като като външен министър в кабинета Борисов 2 изразихте ярко антируска позиция след анексирането на Крим, имахте даже тук главоболие с родното право, факт, с прокуратура. Факт, точно така. Да. Точно така. И това бе, това начин, беше политическа, да, атака, употребяване, така, злоупотреба с прокуратурата, да, така за, беше. Да. Другия въпрос е след това, нали, че пък пристанахте на ГЕРБ. Пристанал, аз съм бил министър в правителство на Борисов, какво съм пристанал. Да, ама не бяхте ли от една друга партия, не съм, в ГЕРБ? Не съм. ГЕРБ малко се боядисахте спонтанно. Защо съм се боядисал? Аз съм напуснал, последната партия, в която съм бил преди ГЕРБ е ДСБ и съм, да, напуснал ДСБ, преди 15 ДСБ години, да, и повече. Не бе, нех си така стана, Бойко си решава, авторитетен човек, като с Мария Габриел. Вижте, стана малко. Никой не ме е. Тя си напусна еврокомисарското място, напротив, тук са нито премиер стана, нито... За мен е чест, че премиерът Главчев ме е поканил. Трябваше да поема ангажимент пред него поради проста причина, че ясно България не трябваше по никакъв начин да има съмнения, че се отклонява по един или друг начин от външнополитическия курс. Президента Радев, с когото имаме диаметрално противоположни позиции по отношение на външната политика, Русия и всичко останало, отказа да подпише указ. Нормално е в този момент аз да се дръпна назад, да си му кажа на президента Радев, че носи отговорност за това, което е направил, и че за пореден път нарушава конституцията, каквато и конституция да му напише. Той очевидно ще я нарушава. И оттам насетне президента, извинявайте, премиера Главчев, трябваше да взима решение за себе си, какво да направи. Според мен взе правилно решение, защото в случая не може да се позволява победа на, да, Румен Радев. Аз да знаете, че не, аз, а и не само аз, няма и повярваме, че Главчев ви е поканил. Смисъл, аз не мога да си обясня защо. Една секунда. Форум на ГЕРБ. Бойко каза, ако Главчев не смени Стефан Димитров, министъра с позиция про Русия. Покорно благодаря. А за мен защо не сте донесли? Защото не знам как го пиете, защото имате не, няма, е, няма представа. Да, това е студено кафе. Студено пресовано кафе. С градус. Студено пресовано кафе. Много благодаря. Имаше форум на ГЕРБ и Бойко каза, ако не се смени Главчев, ако не смени външния министър, ние ще го накарам да се съобрази в последствие Главчев. За външния министър ние не носиме никаква отговорност. И ако Главчев не го смени, няма да има никаква подкрепа. Ако искаме чуе, ако искаме се съобрази, ще направя да се съобрази в последствие. Вече описах алгоритъма, по който се случи целият процес, така че не знам какво повече да добавя, нали? Добре, последни, така, 42-тия парламент скоро ще хопне кепенци. Каква равносметка вие бихте направили? Първо стига вече с експериментите. Ако ще се прави правителство, то това правителство трябва да е стабилно и да се прави на основата на коалиционно споразумение. Коалиционно споразумение, в което да има ясно разпределена пропорционална отговорност. Политическите партии трябва да се престани от политици, затова се явяват политиците на избори. Всички тия експерименти, дайте сега през задния вход да вкараме някакви хора, които никой не ги е избирал, трябва да престанат. Това е и опит да се подмени изобщо демокрацията и демократичния процес. За мен това е най-главният извод от цялата работа. И другия извод е, че ето, в последния, предпоследния ден на работа на този парламент, изведнъж ПП и ДБ си се сглобиха отново с БСП, с Възраждане. Очевидно им е по-удобно там при комунистите, при Лукойл, при контрабандата, при Румен Радев. Това, за съжаление, е тъжен извод за мен в последните дни на работа. Да, ама вие пасада да говорите, че те са в коалиция, причи, нали, вие сте с... Не казвам коалиция. Не казвам коалиция. Не, Бойко каза, роди се новата коалиция. Еми сега той така го е прочел и е факт, но коалиция... Ама аз пак прочитам, че има коалиция между ГЕРБ и ДПС. Коалиция не... има тогава, когато има правителство. Това е сглобка в момента и това е ново мнозинство. Новото мнозинство, ето го. Да. То се прояви вчера. Може ли официално да се съешите с ДПС? Вижте, след 9 юни? Истината е, че... Защото са години наред бяхте, нали, скрити партньори. И не съм убеден в това. Това си е ваш наратив, нали? Сега, когато говорим за
какво се случва в един парламент, първо се минава през избори, виждаме какво е казал избирателя, какви са пропорциите, и в една демокрация не можеш да отказваш разговор поне с легитимен политически субект. Оттам нататък, дали съвпадат приоритети, дали не, е въпрос на резултатите от тия разговори. ППДБ нямаха никакъв проблем да си говорят с ДПС и да им висят пред кабинета, докато течаха промените за конституцията, съдебна реформа и така нататък, направиха ги заедно с ДПС. Така че да не прехвърлят отговорността и не се връщат отново, да се опитват да се връщат в позицията на някакъв морален коректив и раздаващи морални лицензии нагоре надолу, защото това вече умря. Те в един момент разбраха, че трябва да разговарят с легитимни политически субекти с оглед постигане на политически цели. Сега се връщат обратно в наратив, който ги издигна, а сега ще ги свали. Да сте ми живи и здрави. Последен въпрос. Сега Бойко, нали, казва, че ПП и ДБ няма ли така интегритет? Много зависи кои хора от тях имат интегритет. Нали, няма... Почтеност да го преведеме. Защото той използва много така сложни, високопарни конструкции напоследък. Това ли е проблема в цялата работа? То е така. Нямат морален интегритет. Ама точно Бойко сега това да го казва. Е, защо да не го казва? Не, че те целите са облечени в бяло ПП и ДБ. Далеч съм от мисля. Ама не преди Бойко, че го видяхме да спи сред пачки и кюлчета. Разговорите, дето размазва физиономията на противници. Разбите това, че карах два кафене по евро. Да му размажа физиономията, че не се съобразява с мен. Купи къща на любовницата в Барселона, изнудването на Бошко. Това, както вече от много време е ясно, са, нали, фалшиви конструкти. Това е едно. Второ, тук сега гледаме ни пачки, подали ги разнасят контрабандисти, нали, се занимават. Защо са фалшиви тия конструкции? Еми, защото очевидно институциите, които се занимават с разследване, това казаха, че това са фалшиви конструкти. Аз какво друго мога да кажа? Да, те, нали, са подчинени на Певски, пък той е ортак на Бойко. Това е цялата сделка. Това вече са си вашите интерпретации. Благодаря. Имаше независимо разследване на И-вестник и на Биво, че снимките от спалнята на Бойко не са манипулирани. Антикорупционният фонд каза, че част от сниманите пачки също са доказани. Официалните институции, които занимават с разследване, казват, че са манипулирани снимките. Аз вярвам на тях. За къща в Барселона също и на следващите журналисти, които вършат повече работа от правозавателните органи. Това е ваша интерпретация, аз не мога да я потвърдя. През октомври 2023-та подчинената на ГЕРБ и ДПС прокуратура прекрати делото Барселона Гейт поради липса на данни за престъпление. Междувременно обаче БърдБГ и Биво изнесоха данни, че бизнесменът Александър Челушев с пари от фирмата на Валентин Златев, с когото Бойко Борисов плющеше карти, всъщност е купил къщата в Барселона. Тези двама верни приятели на Бойко така и не можаха убедително да обяснят защо са превели над 3 милиона евро за въпросния имот в Испания. Може ли да направим обосновано предположение, че траншът е направен заради това, че Бойко Борисов има дете от мис бикини Борислава Йовчева? Още повече, че самият Валентин Златев обяви, че не познава нито Борислава, нито баща е Георги Йовчев. Вече на изпроводях 49-я парламент е към своя край. Да. Каква е равносметката на промяната за пребиваването ви в властта в 40-тия парламент, освен че изпрахте Бойко и Певски? Това е ваше твърдение, че изпрахме Бойко и Певски. Моето мнение е, че единствено прокуратурата и народа може да изпрае Бойко и Певски. И вие отлично го знаете това. Ма нещото, вижте, дали е само мое мнение, излезе едно проучване на Тренд преди няколко дни. ГЕРБ излиза с 10% пред вас. Вие реално се борите за второто място с ДПС и Възраждане. Какво става? Какъв то срив? Откакто аз участвам в парламентарни избори, това са вече три кампании, които са зад гърба ни. Този сценарий го виждаме, този сюжет го виждаме всеки път. Социологическите агенции дават 2-3% отгоре на ГЕРБ на база на сравнение с техния реален резултат след изборите, а на нас ни дават по 2-3-4% по-малко. Така че като направите сметката, въобще не излиза така, каквато я представят към днешна дата. Вероятно, скандалите в агенция Митници са дали отражение за този резултат, 10% ГЕРБ да ви води, но дори да приемем, че там е предизбор активно мероприятие на дълбоката държава.
има всички белези на това, въпреки че и вашите хора не са целите облечени в бяло, със сигурност Живко Коцев и Банкова и така нататък. Питам, няма ли за какво друго симпатизантите на промяната да са недоволни от вас за, за тия 9 месеца? Значи, като направим една рекапитулация, ми вас чета Алджагейт. Но там, нали, излезе, че е законно, ама не е морално, накратко. Защото, да, нали, разчитахме на вас, нали, за и нов морал в политика, за това се говори от началото на прехода, да? Ма разчитахме, че най-накрая вие ще го внесете. Ами, вижте, много често наблюдаваме това, което е запазена марка на колегите от ГЕРБ и от ДПС. Когато има някакъв скандал, който по някакъв начин може да уличи тях, веднага се намира нещо друго, за което да се измести фокуса. Така беше и с случая Нексо. Когато големия скандал, вижте какви корупционни прояви свързани са с нас, накрая прокуратурата каза, че няма никакви проблеми и Нексо ще съди България за 3 милиарда лева. Та, свидетели сме на много подобни казуси. И аз винаги съм го казал и ще се обърна сега към вашите зрители и към вас персонално. Ако тази прокуратура, нашата прекрасна прокуратура, пази, продължаваме промяната, ние ще искаме ли непрекъснато да има реформи там, ще искаме ли непрекъснато да се сменят ръководните постове в прокуратурата? И защо не се говори за казуса с нотариус, с Пепи Еврото? Защо тези скандали се остават на заден план? Това е вероятно големия проблем в нашата държава. Този скандал с митниците да потопи казуса нотариус. Може би това беше една именно, от идеята. Именно. Да, но ако извън се чисти прокуратурата... Дори да вземем, че е чисто предизборно, имате немалко тръски за дяване. Това искам да кажа. Вижте, докато бяхте в сглобка, а министъра на правосъдието Атанас Славов, той е квота на Демократична България, беше казал, Сарафов се държи прилично. Разтури се с глобката и Надежда Йорданова, бившия правосъден министър при Славов, каза, Сарафов започва да прилича на Гешев. А, като, и пак още един пример. Денков преди две седмици каза, че Певски е най-голямото зло, а вашия колега, за който не знам, трябваше, значи, огън и жупа върху него да изсипете лорък, след като каза, че Певски е най-голямото. Вие вярите, че Певски се е променил. Певски се е променил за доброто на цяла България. Вие тези неща ги вярите от контекста. За господин Сарафов още, може би в деня на негото избиране от прокурорската колегия, не от тогава пленума на Висшия съдебен съвет, от прокурорската колегия, което беше направено още при неговия избор, ние излязохме в другата сграда на брифинг и казахме, че то не трябва да взема този пост и трябва да си подаде оставката. И трябва Висшия съдебен съвет да отмени този избор. Това естествено не се случи. Ние тази позиция сме поддържали абсолютно винаги до тук. Аз в своя част и телевизионни винаги съм заставал зад позицията, че господин Сарафов не притежава качества, така както не ги притежаваше господин Гешев. По същия начин за изказването на господин Пески, защото по изказването на Даниел Лорер в това телевизионно част имаше контекст. И този контекст беше, да, тези хора знаем какво са направили години наред. Почнахте номерата на ГЕРБ нещо, като не ви отърва да кажете, че е изваден от контекста. Ами изведете се. Вижте интервюто на господин Лорер. Аз позвавам всеки български граждан да го изведе цялото участие на господин Лорер. Андрей Цеков не съм го виждал тук, да го питам лично него, ама това дето в края на сглобката си беше назначил негов бизнес партньор в борда на автомагистрали, автомагистрали, които разпределя обществени поръчки за стотици милиони. Сега не знам дали е вярно това, ГЕРБ изнесоха, че пък жена му имала някакъв договор с общината. Тия неща чисто, разбираш, това на герберизация ми мрише на промяна, те от тези случаи, с господин Цеков конкретно. Господин, аз не мога да се съглася. Не знам с какъв случай точно визирате, но в крайна сметка той като министър има право да назначи на вашите позиции хора, на които има доверие. Ако той в едно дружество работи с един човек години наред, на този човек се е изградил доверие в него, защо да не го назначи на отговорна позиция. На майна на малко и на тук... батко и братко ми заприлича от две. Знаете ли го този скандал по време на тройната коалиция? Значи вижте, ако говорим за пряко назначение, министър има право да назначи който си иска. Въпросът е този човек дали ще върши работа. Ако говорим за позиции, за които се изисква конкурс, вече тогава нещата го стоят по друг начин. Тогава може да говорим за батко и, за батко и братко. Но аз искам и нещо друго да ви питам. Дали говорихте с господин Добрев за къщата, която стои неговата майка? Защото ми, защото ми се струва, че напоследък само аз хващате на стълбите, колегите от ГЕРБ си минават ето и детално, ДПС. Не следите, ами следяви страницата. Сим Балабанов, добро утро. 49-я парламент вече така към своя край. Днеска последен ден разпускате се преди голямата ваканция. Я се съберете, Яне.
до 50-я. А доколкото знам, няма да се събере повече. Да, за жалост, най-вече за моя жалост, защото съм свикнал всеки петък да съм тук да ви гърча. Каква е равносметка бихте направили на пребиваването на Итана в 49-я, че в 50-я участието ви не е съвсем сигурно? О, в 50-я ще бъде много сигурно представени, много по-силно представени като равносметка по отношение на 49-я парламент. Единствената последователна истинска партия в този парламент. Както вчера видяхте, никога при нас няма двоен аршин. Когато някой допуска грешки, си отива. Както беше с Минчев, така вчера стана и с Желязков. Така че по-последователна политическа формация от нашата няма в последните парламенти въобще. Дали защото аз пак се връщам на така на говоренето ви, на риториката ви през 2021, с която дойдохте на власт, именно да чегъртате ГЕРБ и ДПС. Не е ли тъжно, че реално в 49-я парламент не чегъртахте ГЕРБ и ДПС? Ви вярно, че не бяхте на вас, но все пак основното, което правихте е да колаборирате с ГЕРБ и ДПС. Само вижте, значи като напиша в Google ГЕРБ, ДПС и ИТН, ми излиза следните резултати. Набързо ги прочитам. Да, ГЕРБ, ДПС и ИТН подкрепиха доклада на комисията за митниците. С гласовете на ГЕРБ, ДПС и ИТН ще България ще преговаря с Хюндай да строи новите блокове на АЕЦ Козлодуй. Да. ГЕРБ, ДПС и ИТН провалиха заседание на комисията за нотариуса. Няма баш такова заглавие, но ИТН по време на заседание на комисията за нотариус вие казахте, че е безмислено да се провежда това заседание. Да, защото председател е Никола Минчев и тази комисия беше създадена, за да не свърши работа по отношение на гласуване. Ай, чакай. И ИТН заедно с ГЕРБ и ДПС припомня местните избори реално провалихте машинното гласуване на първия тур, вследствие на което имахме 400 000 недействителни бюлетини. Та, не знам доколко сте последователни, нали? Сега. Тия дете чахме, че гъртаме, да. Взаимодействахме с тях. Що към мен са въпроси? Ще питаш, ще питаш флагмана на промяната, там ги смазаха хубаво, намазаха ги със питам. Няма да му питаш така, защото за пореден път вкарваш внушение. Аз... Ама ето ти винаги... виж колко общи така е, допирни да, точки ами, допирни... с ГЕРБ и ДПС. Ми да. Така. А не е ли архи врага? Питай тия, не, които, го, питам, не, тия, които го възкресиха. Защо? Лотобаутизъм, вие го възкресихте. Кое сме възкресили? Вие дойдохте. Защото вие 2021 да. Направихте страшен резултат. И? Можеше да направите Христо много добри Иванов неща. Христо Иванов не искаше да ни подкрепи, за да бъдем срещу ГЕРБ и ДПС, нали така? Не, сега тогава не искахте да правите коалиция, нека си го кажем. Искахте правителство на малцинството, те само... Напротив, да. Говорихме, те искаха министри, искаха власт, искаха постове, искаха да одобряват всеки един министър. Ще, ви дадат, ще им дадете, бе, както те ви дадоха 2022-а, строителното министерство, Гроздан Караджов. После в онази ситуация само си спомни как когато ние подходихме като продължаваме промяната сега с 30 депутати да имаме правителство на младсинството, те отказаха подкрепа. Що? Не знам, от те. Не бе, не, защо не знаеш? Значи, ти що не знаеш? Значи, ти защо не знаеш, никога че, не знаеш? Вместо да че гърташ, маходи, бе, аз питам, маходи, защо търси... вместо да че гърташ ГЕРБ и ДПС колаборираш с тях? Не ми отговори в 49-я парламент. Виж колко примери ти приведох. Дай да ти отговоря, защото ти засипваш. Остави ме да ти отговоря. Ми засипвам, защото се възмущавам. По отношение на агенция Митници ще ти отговоря, когато Бойко Рашков е корумпиран и комуникира с контрабандисти, когато Асен Василев е корумпиран и комуникира с контрабандисти, нормално е да търсиш гласове за подкрепа, за да можеш да спреш тази корупция и тази дълбока държава. На корупцията не бяха ли други хора, бе? Бяха, ама управлявах. И песни пеехте, айде мутри. Ма съгласен съм, аз не съм си променил мнението, не съм управлявал с тях. Не си личи. Не съм управлявал с тях. Ама колаборираш с тях, бе, човек. Ма всеки. Виж с тях колко взаимодействия правите. Един път завинаги искам да кажа нещо. Не знам дали ще го излучиш. Кажи, цяло и не ме интересува, разбираш ли. Въпросът е, че... Панал Господ за шлифера. Никой не съм хвалял за шлифера. Всяко едно решение в парламента, за да минава, трябва да има гласове, нали така? Да.
Вчера можех да остава Росен Желязков за председател на парламента, нали така? Е, вече ще съвсем да лъсне, не, че сте не, с ГЕРБ и ДПС. Не ми обяснявай, значи за всяко едно решение са необходими гласове. След като продължаваме в промяната Демократична България са част от вината по всичките тези казуси, които сме гласували с други политически формации, няма как от тях да търсиш подкрепа и те няма как да те подкрепят, както вчера за доклада за митниците Бачински, който ако му изкараш схемите в Бургас, да казвам ли с кого? Казвай бе, човек, какво искаш? Ще светне от всякъде, те затова не разписват тия доклади. Добре. Така че, за да мине нещо и да е съществено, има кратък нужда от гласове, така или иначе. След 9 юни, възможно ли е... не да се... вече официално да се вземете с ГЕРБ и ДПС под формата на някакво експертно правителство. Вие още преди да стане ясно, че няма да има сглобка, се обявихте за експертно правителство, широка коалиция за експерт. Сега, това ли не чака след 9 юни? Първо. ГЕРБ, ДПС и ИТН? Първо. Заедно. Първо. Има прекрасна сглобка, която може да се сглоби пак, нали така? Второ, хората ще преценят, че като идат на избори да отсъдят. Аз винаги сега задавам този въпрос, нали всеки пита, ама вие с кого? А вие ще гласувате ли за другите политически формации, да ме питате дали ние ще управляваме с тях или ще влизаме в договорки с тях? Мога да ти кажа само едно, днес коя дата е? Последен ден на 49-я парламент. 26 април, да. Така, на 26 април ти казвам, че има такъв народ, ще бъде алтернативата на всичко това, което гледахме до момента. Добре, айде успех. На 23 април, във вторник, разследващия журналист Димитър Стоянов от сайта Bird.bg излезе от ареста срещу гаранция от 5000 лева, след като беше задържан за това, че е насочил пистолет срещу служител на НАП. Традиционно МВР превиши правомощията си, пускайки част от записа от конфликта. Впоследствие в сряда сутрин BTV разпространи видео, което според тях показва целият сблъсък между Стоянов и въпросния служител на приходната агенция. Така, за да изясним всички факти и обстоятелства около инцидента, тази вечер съм поканил самия Димитър Стоянов. Здравей, Митко. Здрасти. Здравей. Как си? Добре съм. Трябва да съм благодарен на колегите от BTV, че пуснаха това видео. Всъщност бях доста... Нека да го пуснем това видео, между другото, също. Аз исках да те питам и по него. Може и на цял екран време. Защо си благодарен? Защото ясно се вижда, че не съм този, който започва да удря. Ясно се вижда, че това лице ми нанася няколко удара. Добре, нека само го коментираме. Тук спирате с колата. Добре, имало ли инцидент за паркирането? Той какво, няма, че си спрял на... Ние спираме там. Да. Аз този човек не го познавам. Виждам го за първи път. Жена ти е в... Тя кара, ти си отпред. Да. Аз отивам до аптеката, която отиваш е... Отиваш в момента, да. Така. И тук той вече почва да вика по мене, да ме псува. Тук става. Да. И аз слагам ръце в джобовете, защото ето, не искам да... Чеса, ето той. Да, удряме с гърди и аз го бутам. Чай сега, първи той ли те... Да, то се, ако то... можете... Може ли да го върнем бавно? Може ли да го пуснем малко? Да върнем тук само е това малко. Засилва се. Сблъсъка, първоначалния. И аз го отблъсквам. Първоначалния е малко по-бавно. Така. Ето го, с цялата си маса. Оп, и аз го бутам. Така, след... Тук какво си казвате нещо? Тук ми почва да ме заплашва, почва да ме псува. След, обаче след тук това... ти го мяташ с... Варя се дъвката. Да. Той почва, ето, той се обърна и почва да ме псува. И аз го меря с дъвка. Изпуснах си нервите, факт. Да. Боря го, мери го с тая дъвка. Ето аз се тръгвам, той тръгва след мен и пак ми казва нещо. Тук са не го ли удръш ти? Тук, ето, той посяга със своята дясна ръка. Вижда се, може да го видите. То не става много ясно от това видео, ама... Да не излезе, че ти си започнал конфликт. Как да съм го започнал? Аз тръгвам. Ето, виж, тук е важен момент. Тръгвам. Той тръгна с дясната си ръка към мен, към главата ми. Сега ще виж, че повтори също. Продължаваме. Виждаш ли? Нека да не го връща да продължи нататък. Така, продължаваме. И той тръгва след мен. Всеки път тръгва след мен. Ето го удара. Това е първият удар. Ето, върнете го пак. Да. Това е първият удар, който... Може да го върнем. Обаче,
тук сега някой ще каже, че ти посягаш първи. Не посягам първи, аз го спирам. Това не е удар. Ето го, това е първият удар. А преди това, не, върнете малко. Удара. А преди това ти не го ли удариш с крак? Не, аз го спирам. Той тръгва с... Върнете само още малко, преди да тръгнат да се срещнат. Дясната си ръка. Да. Ето, чакай сега. Така, тръгва с ето дясната. Така. Сега ти го удърш преди не, това. Върнете това е още малко ето назад. Ето, това е неговата ръка, това е неговата балтия. Да, това е да. Първия. Това е първия удар. Когато аз го бутнах с крак, той беше тръгнал да ме удря с дясната си ръка. И както виж, да. Виж самата механика. Той не удря, не вдига ръката в гард да удари. Той тръгва от някъде. Да. И ръката тръгва първа. Аз имах прит, че ето го, виж. След като ти тръгваш към него и го хвърляш с дъвката, ти като че ли понечваш така, да го удариш с крак? Не. Не така. Върнете го малко още преди това. Върнете от самото начало. Ето, това е единствено ми удари. Чакай сега, ето. Сега тръгва към тебе. Това е самото начало. Той ти спъчва гърди, иска да. С гърди. Така да. Да. Тук не знам, аз не мога да разбера кой започва пръв наистина. Тук, чакай, аз вървя, той да. Се блъска в да. Мен, аз го така. Избутвам. И след това, окей. Почва да ме псува, почва да ми обяснява как ще ни избие, какви сме бокуци. И съответно аз се ефектирам. За, заради паркирането ли е всичко? Беше, вие сте мръсни кучкари, нещастници, ще ви чак избия, бокуци. Ето виж, аз си стоя да. И се тръгвам. И той ми казва нещо, обръща се и ми да. Казва нещо. Но е факт, че ти тук, както каза, сам си спускаш нервите, да, спускам си нервите. И му отвръщаш. Моето отвръщане се изразява в хвърлянето на дъвката. Да. До тук. И след това? Е, след това имах преди, че ти имаш удар. Първо не удар, избутване, защото да. Дори експертизата го слуша. Не се вижда много, между другото. Тук май го големете го пак. То може и на цяла крана. Ето, аз се тръгвам. Той пак се връща. Да. Ето, сега ти не го ли... Не... Ето тук. Това е тръгването, в което да. Той тръгва. Ето сега ти не понече ли ти първи? Аз не мога да... Не, той тръгна с... Той тръгна със своята добре. Задна ръка, аз да. Го спрях. Добре, и след това чакай, да видим и вадането на пистолета. Нека да бъдем за тази ситуация. Добре, тук... спрете за кратко, след това ще видим и вадането на пистолета. Конкретно за тази ситуация. Нека да видим ситуацията, която е наречена бой. Да. Също. Не, видяхме няколко пъти. Обясни ти от твои думи. В ситуация... Така, прекъсваме, нали? Да. Идва този, спирам го. Ето го този единствения прав удар, който преди секунда да. Влезе. Жена ми, която вика, е афектирана. С неопренова кришка на куче. Някъде четох, че е колан. Това е супер лека да. Неопренова кришка на куче. Спрете го за кратко видеото, след малко пистолета да покажеме. Да. В този момент ние се тръгваме. Нали така? Да. Ние се тръгваме, приключили сме. Има някакво стълкновение, случило се. И аз се тръгвам. Той ми говори, заплашваме. Мето, я оголеми само да се видиш, защото много го зумнахте. Може ли? Да го оголемите малко. Да видим това заплаш с пистолета, което е. Така. Ето в момента, сега. В който той скача, да. Аз реших, че ако това продължава, ще стане някакво кърваво меле. И бях притеснен за жена ми. И реших просто да приключа с... Това не беше ли тумъж също? Не знам, с пистолета. Кажи ми. В момента... Аз разбирам, че... Тук кажем и за зрителите, които са забравили. Вие наистина... Шапка ви свалям. Бърт БГ сте изкарали много кирливи ризи на политиците. Вършите супер работа за обществото, в служба на обществото. Вършите работа на... реално на следващите органи. Но... Разбирам, че така, нали, три пъти са те извеждали в чужбина заради заплахи. За жилетки ходехте. Не беше ли прекалено да вадиш това пистолет? Така имам в тази хипотеза две опции. Виждаш, че този човек след удар прекъсва, влиза в безистена в хода, почва отново да заплашва. Аз решавам, че нещата са приключили. И той тръгва отново. Аз имам две опции. Само две. Да направя нещо... Очевидно не мога да избягам, понеже ми върви по петите. Имам само две опции. Да направя нещо, с което да го респектирам, което аз предпочетох да направя, колкото и да е погрешно, или да отида да се сбия, да се опитам да го сваля. Даваш ли сметка, че е погрешно? Вадим. Той в тази ситуация нямаше верен избор. Да те питам това, че... Чакай въпрос. Да. Имам въпрос. Понеже с тебе може да си говорим нормално. Ако го бях нокаутирал, ако му бях избил зъби, защото се вижда, моите удари влизат, неговите не. Нали, това не е матч. Еми, но... то не се вижда много, аз поне това, което има... не виждам добре. Ти... Има, да. Така, приемаме, че го нокаутирам.
аз щях да бъда подсъдим за нанасене на средна телесна. Щеше да ме заплашва наказание между 3 и 5 години, пак ще да съм в същата ситуация. Като цяло, щом веднъж съм попаднал в тази ситуация, аз съм губещ. И аз го знам. Дай да си говорим открито. Самата ситуация е супер скапана. Нали, след това той дори не се респектира, продължи да обижда. Добре, че беше брат му, да го успокоим. Това ли е брат му четвъртия, да. Защото това не се знае. Кто това е брат му. И аз съм благодарен на този човек. Само искам да кажа, че към момента, в който взимаме това интервю, е сряда, 24 април, 15:30. И коментираме до момента известните факти. Защото излъчваме в петък и мога много неща до тогава. Да се променят. Да, това ли е цялото видео, иначе? Това е цялото видео. BTV, което това е цялото видео. Добре, да те питам. Значи на 22 април, в понеделник, когато се случва този инцидент, ти написа във Фейсбук, мога да покажете, няма нужда да покажете, просто нека върви видеото. Дори когато си, ти го пишеш това във Фейсбук, дори когато си пазаруваш кротко, винаги се намира някой тапак, който да те нападне, защото пазаруваш от магазин, който той не харесва. Значи, тук са не става ясно. Ето, па, значи, имало ли е предишно спречкане в магазин преди този сблъсък? Виж. Защото, нали, тук няма магазин, там, ти кажеш аптека, там, малко, където, объркам се. Там, където спира колата, е борса за кучешки храни. Да. Откъдето аз спирам. И в момента той казва, вие сте мръщни кучкари, букуци, ще ви избия. И всъщност неговия голям проблем, явно първоначално, беше, че аз съм някакъв клиент на този магазин. Който... Чакай сега, момент, там, където спира колата, там, отясно има, да, кучешки магазин. Има кучешка борса. Да. Борса, дори, борса, да, за кучешки, да, храни. И аз отляво имам аптека. Аз съм тръгнал към аптеката. И добре, и в този момент то, какво този ти човек, подвиг, който... този човек ти подвиква? Аз никога не го виждам. Никога не съм го виждал. Това ми е не първото виждане. Не се познавам с него. Аз слизам. А там, само да уточним, там откъдето излиза има... Алкохолен магазин. Да. Това е магазин за алкохол. Той е вътре. Аз в този магазин не съм влизал. Добре. Аз се опитвам да стигна до аптеката. И той ти подвиква? Той почва да вика, да ме псува, да заплашва. И аз се обърнах към него и исках да видя какво става. В край на краща този човек можеше да е някой, към който нашата работа има отношение, нали така? Абсолютно така. Това е някой напълно непознат. Съответно, с сигурност съм бил афектиран. Това е факт. Бил съм... Единственото изпускане на нервите в тази ситуация беше, че си хвърлих дъвката. Не трябваше да го правя, но... От видеото аз наистина не мога да... Не пос... Ти си категоричен, че не посягаш пръв. Аз не посягам пръв. То се вижда кой посяга пръв. Някои хора от това видео, не кажам, че са, без да са ваши недоброжелатели, мога да оставя с впечатлението, че ти... Аз първият момент... Добре. Допуснах, че ти си този, който започва само, с блъсък. Само че, държи така да... Така на първо четене, държи така да подчертая, виждаме. Че да, дори да знаеш. Експертизата на прокуратурата, експертизата на прокуратурата отрича това да е удар. И отрича да... Това, защото то не е удар. Аз го избутвам с крак. Не. За да не ме стигне тая бълтия, която той тръгва да хвърля. Добре, кажи ми за този пост във Фейсбук. И съответно в аз... Това, което написа, така, и си показа снимката. Може факт, само на тая камера да покажеш? От, от този удар... От там ли е това? Това е единственото съприкосновение, да. Само дайте... Да. И от тази камера, може ли Варио тук да му покажеш на главата, ако нямаш против? Да. Това е всичко. Не е имало... Имам преди от този Фейсбук статус. Аз едва ли не разбрах, че е имало някакво предишно спречкване. Не, няма предишно. Човек няма. Добре. Той реши, аз не го познавам този човек. Никога не съм го виждал. И той почва да ме псува, че спирам пред магазин, който не харесва, че съм мръсен кучкар и ще не избие. Това е цялото... Да. Което, магазин, нали... е кучешкия магазин. Винаги се намира, да, който да... Защото не пазарува от магазин, който той не харесва, може защото не обича кучета. Най-вероятно, защото не обича кучета, да. Да. И в един момент той няколко пъти прави, няколко пъти тръгва към мен. Първо, както видя, аз тръгвам към него спокойно, той ме блъска. След това. Добре, нека да минем към по-голямата картина. Аз ти казвам, на първо четене, като го видях видеото, аз реших, че ти си започнал и ти си виновен. Поне това, което видях, аз така го усетих. В
кажи ми ти всъщност пред правосъдие за всеки каза, че преди 11 дни пък друг човек те е бил нападнал. Има втори случай. Ама има, няма нищо общо. Нищо общо. Той е съвсем различен човек. Който те заплаши, обаче ти пък не си подал тогава жалба. Не съм подал жалба, не се стигнал до физическо... Саш каза, че лъжеш сигурно. А не, има камери, има записи, не дай така. Има ли? Има. Това е проверен факт. Има свидетели. Човек, който решава, че аз съм му несимпатичен, че ще не скъса главите. А говориш за това преди 11 дни? Да, за това преди 11 дни. Да, има повторяемост. Да. Има повторяемост, което мене ме смущава. Хората са съвсем различни. Вероятно нямат нищо общо на първо четене. Но преди 11 дни... Кога стана? Къде те нападнаха? В двора на училището, където се разхождам кучето. И под нападам, имам предвид, че той агресира физически, заплаши ме. И в момента, в който аз отидох до него, той ме попита дали ще го ударя. Аз му казах, че няма да го ударя, че искам да ми се извини. Спрете го това видео, защото сега говорим за друго нападение. Да? За своето поведение. И респективно той не ми се извини и не стигнахме до никъде. Други хора дойдоха и казаха, не правете глупости, аз никога не съм тръгнал да се саморазправя. Пак ли е, защото това малко ми... Ако няма връзка с работата ти, не знам, на битов инцидент прилича. Това в училището какво е било? Аз не... Виж, аз работя това от доста време. За 10 дни, по принцип от... Става подозрително. От миналата година, от последните ми инциденти, бяха покрай тази история с Ружа. С публикацията за Ружа. Да. От тогава, аз нямам инциденти. Никой не ме закача за нищо. Никой не ме напада. Да, на чат пат някой минава, ме заплашва, обяснява ми как иска да ме убие. Но това са реални неща. Никой не е посегал, не е търсил, не е влизал така агресивно. В тази ситуация някакъв човек дойде и ми вика, ще ви избия. И те го питаха защо. Така съм решил. Че значи, той... Че сега, защото се обърка. Това говориш за тази ситуация или за инцидента преди 11? За първата. Добре. Там не се стигна. Там не се стигна. Не е имало нито... Добре. Ако се върна на този инцидент, на това видео, главният редактор на Бърт, Атанас Чобанов, докато ти беше в ареста, обвърза първоначално този инцидент с твоя материал, който се отнася до Шурея на вътрешния министър Калин Стоянов, който припомня съди Бърт БГ в момента за 65 000 точно лева. Така. Заради това, че според вас Калин Стоянов е имал някаква връзка с убития дилър на правосъдие нотариус, не е така? То не е според нас. То е според нашите източници. Според ваши данни, да. И за какво говорим? Ние говорим за следното. Ние говорим за една ситуация, в която, аз съм попаднал в този битов скандал. Дали то е провокация, дали не е провокация, дали е обвързан или не е обвързан, МВР решава как ще го формулира. 90% от подобни ситуации приключват без каквито и да е правни последици. Аз от самото начало знаех, че за мен ще има правни последици. Затова се опитах да туширам ситуацията, без да се премине в сбивания, кръв и така нататък. Някой ще каже, че тушираш ситуацията, като вадеш пистолет, дали не я... Напротив, то се видя, че се тушира. Ситуацията се тушира. Нали така? Приеми, че аз съм предотвратил по-сериозни наранявания. Това е моята теза. И аз наистина го мисля. Дори да приемем, че това е, нали, да кажем, битов инцидент, който няма общо с работата. Чакай. Само да те питам обаче. И ти си, дори да кажем, че ти си виновен. Защо обаче, тук вече започва съмнението да се заражда, защо МВР същата вечер отива и тършува и обискира у вас? Отнели си ти телефона, Чобанов каза, че са искали компютъра да вземат, но са го спасили. Ето тук става, или това може би е някакъв повод да открият информация у вас, свързана с Калин Стоянов. Нямаше никакъв повод да влязат на претърсване и земване. Аз съм заплаха за тях, предавам си оръжията с протокол за доброволно предаване. Не е нужно да влязат на обиск.
този обиск в дома ти, възможно ли е, значи от МВР да са търсили още информация за разкритията, които направи за Шурия на Калин Стоянов? Шурия му е човек, който е бив служител на НАП, бив служител на МВР, за който има данни, че е рекетирал бизнесмени. И разследването срещу когото е прекратено по някакви несвойствени начини. За Шурия на Калин Стоянов? Да, за Шурия на Калин Стоянов. След това другите по-големите неща. Така. Кой е Калин Стоянов и какво е съществото на нашите проблеми? Първо, Бойко Рашков алармира, че след разговора си с Ивала Бакалова, на който разговор е присъствал и Калин Стоянов, в качеството му на шеф на ГДБОП, на 2021. Да, към нотариус има течна данни. После от трима различни източници, аз чух, те заявиха пред мен, че са засечени трафични данни между от телефоните на Калин Стоянов и от телефона на нотариуса. И двамата в един и същи момент са провели по едно и също приложение разговор с една и съща продължителност. И възможността двамата всеки да е говорил с трето лице е само хипотетична. Само хипотетична възможност. Ние не твърдим, че има нещо друго, ние казваме какво са казали нашите източници, на които ние вярваме. И с оглед на това, което Бойко Рашков твърди, ние имаме препокриване. Имаме препокриване на тезите. Освен това, в разпита на Стев Чубанков, бившия началник шеф на вътрешна сигурност, който беше възстановен от съда на работа, се казва следното. Че срещу Калин Стоянов имало две досъдебни производства, които Гешев се опитал да възобнови. Едното е, доколкото разбрах аз, че е ползвал неправомерно служебно жилище, което трябва да е конспиративна квартира. Второто обаче е за това, че е разпъвал чадър над канал за трафик на наркотици и контрабанден канал. И този контрабанден канал бил на Ники Митничари. Това разбрах аз от написаното от Стев Чубанков. А пък Ники Митничари е съдружник и съсобственик на имот с нотариуса в Гърция. Това го знаем благодарение на разследването на Марин Николов. Значи, от една страна, ние имаме оперативни данни, че господин Калин Стоянов в качеството си на началник в Бургас е упражнявал чадър над този конкретен контрабандист. Това е полицейски шеф преди да стане шеф в ГДБОП и МВР министър. Обяснявам за зрителите. Така. Имаме данни, че той упражнявал такъв чадър. Той може да го упражнява като шеф на ГДБОП. Знаем, че имало досъдебно производство. Знаем, че по някакви причини това производство е било прекратено и Гешев искал да го възобнови. А Стев Чубанков не е искал. Но ние знаем, че явно има събрани достатъчно данни за обвързаност между Ники Митничаря и Калин Стоянов. Ники Митничаря? Този митичен, бургаски собственика на контрабандния канал и канала за наркотици, както се твърди в досъдебното производство. И от друга страна, трети напълно независим източник, който гледа своята работа, своето разследване, Марин Николов, вижда как те са съдружници в гръцкия търговски регистър, прави материал, публикува го и става ясно, че те са съсобственици в имот. Става ясно и стои подозрението, не става ясно, но стои подозрението, че нотариуса е решил проблемите в правосъдието. С правосъдието, което има Ники Митничари, този имот се предполага, че е насрещна престация. Това е артикулирано в материала на Марин. Добре. И ние всички работим по тези казуси. Кажи ми другите дела за какво са ами срещу теб. Две дела са от Размик Чакарян. Две дела са от Размик Чакарян. Накратко за какво? Така. Много накратко. 45 позе за ден е позволено увреда. Едно от делата, уронили сме неговото добро име с публикациите ни. Публикации. За капитан Андреево ли? За капитан Андреево. Добре. Нещо за Ружа Игнатова имаш? За Ружа Игнатова пак, че сме го споменали. Добре. В този казус. Нищо, че са свързани лица, нищо, че номинално са дори партньори с таки в един консорциум, ние не можем да твърдим връзка между тях, въпреки че такава е налична. Другите? Съдиме брата на зам-председателя на парламента, на Росица Кирова, брат. Който вие издадохте данни, че се е занимавал с
някаква връзка с бос, беше албански наркобос? Не, Росица Кирова е свързан с албански наркобос. Ние изнесохме данни, че делото му фигурира по едно разследване за тероризъм на Сейшелите. Да. Понеже неговия паспорт и този на Христофоро Саманатиристаки са намерени в дома на един задържан министър на финансите на Сейшелите, който е разследван за, както за тероризъм, така и за източване на няколко, на около 100 милиона долара. Колко станаха ли 6 вече? Така. Дело от Лъчезар Иванов, познат като Лъчо Мозък. Да, от ГЕРБ, който... Да. От Размик Чакарян аз имам две дела. Извън тези? Не. Моите са две, на Чубанов са три. Добре, чакай сега. Лъчезар Иванов 4. Да. Константин Върбанов 5. Съдията Ванина Колева 6. Константин Върбанов, само да прокол. Брата на Росица Кирова. Да. Брата на Росица Кирова. Да. И сега... Калин Стоянов. Добре, тук Калин Стоянов 7. Вас ви съдат общо за 120 хиляди. И наказателното 8. За 120 хиляди. Имахте и нещо и за милион преди това. Не? Нека не забравяме, че има едно разследване, по което корпорация се жари срещу Биво във времето, когато ние бяхме там, изработено от всички нас, за 1 милион. Еврохолд седи бивал за 1 милион. Ама това са, реално това става просто за огромни, крупни суми. Вие как ще се справите? За сега си печелим делата. И... Това не те ли демотивира всичките те? Това е идеята на слаб делата, да обясниме всъщност... Стресиращо е, неприятно. Слаб делата, реално, как да кажа, възбуждат сериозно автоцензурата от другите журналисти, защото виждат вижте какво става с Митко Стоянов и Чубанов от BirdBG. Тук няма да публикуваме тази информация. Сега, в тази хипотеза, която аз ти описах в момента, фактите, ситуацията. А да не говорим, че има едно друго дело за тероризъм от 2020, по което пак са прилагани СРС-та по отношение на мен и според мен аз фигурирам там. В смисъл дела да искаш. Да. Но сега, представи си, ти си в моята ситуация. И имаш двама души, които те нападат вербално, един те напада и физически. Ти ще си мислиш ли, че това са случайни битови инциденти или ще си мислиш, че това е целенасочено и че може би някой в МВР е организирал това? Ама кажи ми, какво е твоето мнение? Аз не твърдя какво е. Но ако ти си на мое място, има всичко това. Има, може би е твърде вероятно да са низ от случайности, не случайно подредени. Това бих казал. Не, може би. Добре. Исках да питам, че също, че изнесохте данни за настоящия шеф на митниците, че е имал връзка с Брендо. Факт е. Има такава документална връзка. Тя е открита. Да, в един сайт беше наречен настоящия шеф на митниците в Клюк и БГ. Да. Беше наречен настоящия шеф на митниците, счетоводителя на Брендо. Има такива документални данни, които обосновават тази хипотеза. Представих ви Димитър Стоянов от BirdBG. Това беше всичко от шоуто на Бой Ваклинов на 26 април. На финала по случай вчерашния Международен ден на пингвините искам да завършим предаването със следния епичен виц за тези така очарователни морски птици. Едно трабанче се натриса в S-класа на светофара, слизат 4 мутри от нея и вадят трабантаджията. Възрастен човек и му викат: аре са, бате, вади кинти да платиш щетите. И нямам бе момчета, не ни интересува. Обади се на някой да донесе, казали мутрите. Ма няма кой бе, сина ми работи нещо с пингвини, там май в зоологическата, не съм сигурен. Изобщо не ни дреме, викай го тука да носи парите, заповядали и настояли пак мутрите. Обажда се трабанта джията на някой и след 15 минути си изсипват 3 джипки с барети, слизат с маски и спукват от бой мутрите. Качват се обратно по колите, а едната барета отива до трабанта джията, надига леко маската и казва: тате, колко пъти я ти обяснявам, тюлени сме, не сме пингвини, тюлени. Чао и до следващия път.